Още един човек, който това дни не спря да се раздава на пистата и да дава газ. На второ място Даниел Желев с Subaru Impreza. Аплодисменти за Дани получава от публиката, както и нашите награди. Даваме ви малко празнина, така за да могат да изкъпят първият в клас С, а той е Димитър Златаров с Mitsubishi Evo 30, най-бързото Mitsubishi на пистата. Аплодисменти за Мишо, който пристъпва малко страхливо, явно е страх от шампанското. Да видим дали ще бъде така бърз да го отвори и него, както управлява бързия си автомобил. Трето място Петър Молев вече е готов на старта. И ето пръска. Полива този автомобил. Ето това е. Успяхте ли да го заснемете как си изкъпа автомобила с шампанско? Благодаря на него, той е на трето място. Ето и най-бързия отвори своята бутилка. На здраве, момчета, и благодаря за тези два страхотни дни. С вашето награждение